сцена не мълчи, говори с действие и мисъл. Когато противник дойде с хъст да бележи, той е там с скок, с ръце и с рефлекс. Наказателното поле, негов храм, не пуска лесно топка, дори под натиск сам. Опитът от Англия, личи си в играта, бори се със сърце, не просто с ръцете. Мач след мач натискът расте, но Евтимов не трепва, от всяка посока сваля звезди. Вратата му тиха, но крещи с присъствие. Сухи мрежи шестно тежат като злато, в решителни моменти винаги дава нещо свято. Феновете викат името му с чест, защото той им върна надеждата в този тест. Евтимов на вратата, феновете ликоват, от Франца оцеляват, защото той ги пази. Сухи мрежи, рефлекси, лети без паника, под рамката стои като жива барикада. Евтимов на вратата, феновете ликоват, от Франца оцеляват, защото той ги пази. Сухи мрежи, рефлекси, лети без паника, под рамката стои като жива барикада. Лидер не се с думи, а с отразени удари, с лице към страха, с гръб към проблемите стои. Пресечена топка, спасяване с една ръка, всеки мач е война, но той не се предава, брат. Феновете знаят, без него няма шанс. Града му вярва, в него вижда баланс. Отборът оцеля, заслугата е негова, истински герой на Ботевград, вратата е негова. Сезона тежък, ала не и за него. Димитър Евтимов броня срещу всяко бреме. Нека говорят статистики, числата не лъжат. Когато се налага, става стена, става герой. И утре да се върне пак битката с нови лица. Във Враца ще знаят, той пази с чест и душа. И ако има легенди, нека пишем сега, че Евтимов е повече от играч, той е съдба. Евтимов на вратата, феновете ликоват, от Франца оцеляват, защото той ги пази. Сухи мрежи, рефлекси, лети без паника, под рамката. Сейха с удари, Димитър Евтимов спасява. Ето че добрите изяви на Евтимов продължават и при дуспите.